Дали сте нови в iTovi системата или имате скенера си отдавна, винаги има нещо ново за учене. Скенерът iTovi използва GSR технология, за да тества и записва тялото ви реакции в реално време на етерични масла и добавки. Цялата информация събрана се запазва в приложението iTovi. Когато разбирате и използвате приложението до пълния му капацитет, можете да получите най-много от вашите продукти за здраве и дори да развиете вашия бизнес с етерични масла. Нека го разгледаме заедно. Нека започнем с началния екран. Тук ще можете да започнете сканиране, да видите последното си сканиране и да прочетете препоръчани статии. В десния ъгъл ще получавате важни актуализации, така че се уверете, че са включени в настройките на телефона си. В левия ъгъл е менюто начало. Нека бързо прегледаме всеки елемент. Ако имате нужда от информация, ще има конкретно обучение видеоклипове на страницата с ресурси на нашата страница, с ресурси за всеки. Управление на акаунт. Тук ще намерите вашия план за плащане, лична и членска информация, абонаменти за справочни книги, място за изтегляне на списъка с клиенти и можете също да промените паролата си и да зададете предпочитаните си известия. Продуктови групи. Тук можете да създавате групи продукти или филтри на продукти, можете да сканирате като стартови комплекти и масла. Моят iTovi е тук за вас. Тук можете да уверите, че скенерът ви е свързан с вашето устройство. Ако имате проблеми, проверете Bluetooth връзката и се уверете, че скенерът работи. Настройки на отчета. Тук персонализирате какво е в имейлите ви, които се изпращат на клиента след като сканирате. Изберете да, ако искате имейлите да се изпращат автоматично. Информация за препоръки. Тук е вашият код за препоръка. Ще видите и напредъка на клиенти или приятели, които са използвали кода ви, за да купят iTovi. Помощ и поддръжка. Тук можете да се свържете с поддръжка чрез чат или имейл. Можете да използвате бутона Изход, ако е необходимо. Следващото, нека видим профила. Има два раздела за активност и профил. Под активност можете да видите минали отчети и да видите групи, в които сте включени. Под раздела профил можете да въведете личната си информация, да правите бележки за сканиранията и да управлявате акаунта си. Важна функция е добавянето на фирмения ви сайт. По този начин, ако клиент реши да купи конкретен продукт, той ще отиде на вашия сайт, за да получите кредита. Можете да излезете от тук и да видите в коя версия на приложението сте. Страницата на клиента е мястото, данните на клиента се съхраняват. Ще покаже клиенти, които са за сканиране, можете да добавите любими за чести сканирания и можете също да създадете групи за филтриране на клиенти. Сортирайте клиенти с стрелките в горния десен ъгъл и добавете нови клиенти долу в десния ъгъл. Всеки клиент има свой профил за отчети и бележки, контактна информация и персонализирани известия за сканиране. Ако сканират за продукти от стартови или регистрационни комплекти, те ще се появят тук. Това е библиотеката на приложението. Всички последни блогове са тук и раздел Рецепти. В лентата за търсене можете да въведете категория, която искате да научите повече за, или други теми, за които имаме статии. Това е раздела ДНК. Този раздел е полезен, когато вашият iTovi ДНК комплект е вече активиран. Нашите ДНК комплекти са уникални, резултатите се базират не на вашето родословие, а на вашите гени, свързани с здраве и благополучие. Ако сканирате за продукти, свързани с ДНК характеристика, те ще се появят в отчет от сканиране. Научете повече за ДНК комплектите на нашия сайт. Това е приложението. Можете да прегледате всички тези функции в нашия блог. Всичко за приложението iTovi. Този блог има връзки към по-задълбочени видеоклипове. И бъдете на штрек за още видеа как да извлечете най-много от вашия iTovi скенер, докато развивате wellness бизнес.